Здравейте, приятели! Вие сте в 6-та част, как показвам гримовете си. Казах ето това, което правиш е така и готово. И сега ще ви покажа гланцовете си, които са ето тук. Но първо ще покажа вътре още една спирала, защото нямах къде, защото нямам доста спирали. И ето втората спирала, която е такава. Не знам на какво е. Ето тук е отвътре, чакайте. И така е. Сега да покажа фоните над. Ето фоните над, което е номер не показва. Отидете в 7-ма част, защото нямам време.